В емисията ще видите. Застрашително расте броят на първокласниците, които не говорят български. Все повече студенти с инженерни специалности се насочват към Япония. През следващите години ще строят втори етаж на общинските паркинги в Бургас. Добър вечер! Вие гледате новините на телевизия канал 0. Аз съм Светла Факирчева. Телефонните измами с номера от чужбина набират все по-голяма популярност. Става въпрос за обаждания с кодове от Великобритания, остров Възнесение и мобилен оператор от Албания. Ако имате неблагоразумието да вдигнете телефона, следва звук, подобен на сигнал свободно, след което и отговор на чужд език. Това ни струва по 20 лева на минута. Ако станем жертва на такава алоизмама, можем да се обърнем към Европейския потребителски център. Оттам съветват на първо място да не вдигаме на такова позвъняване, да не връщаме обаждане на непознатия номер и да проверим дали не ни е оставено съобщение. Ако имаме познати и приятели от дестинацията, от която ни звънят, добре е да потърсим алтернативен начин за комуникация. Стремително расте броят на първокласниците, за които българският не е майчин език. През тази учебна година това се отнася за всяко трето дете у нас, обяви министърът на образованието и науката Красимир Вълчев. Според тези данни, от общо 60 000 първокласници, около 20 000 трудно или почти не говорят български език. За сравнение, през 2017 година броят на децата с друг майчин език, различен от българския, е бил под една четвърт от общия брой първокласници. Невладеенето на български език е основна причина за отпадане от образователната система. Въпреки действащия механизъм за обхват на учениците, през миналата година от училище са отпаднали 5000 деца в цялата страна. Те по принцип не пишат домашни, а родителите рядко се сещат да им проверяват чантата. Учителите не крият, че в началото на учебната година усилията им са насочени предимно в това да говорят с учениците си на един език. Ето защо действащият от две години механизъм за обхват на децата в образователната система е насочен и към предучилищното образование, за да може те от детската градина плавно да преминават в първи клас. В много региони от страната, голяма част от децата в детските градини постъпват без да знаят нито дума на български. Двойно увеличение на учителските заплати за преподавателите, които се включват в националната програма «Мотивирани учители». Това съобщиха от финансовото ведомство. С 500 лева ще скочат възнагражденията на учителите, които желаят да работят в училища с проблемни области – включително с ученици, които имат ниски образователни резултати или нисък социален статус. Въпросните учители ще получават и допълнителни средства за наем в размер на 200 лева за срок от 12 месеца. Предвиждат се още средства за възстановяване на транспортни разходи за пътуващите преподаватели, реши Министерският съвет. Програмата «Мотивирани учители» разширява възможностите за включване на специалисти в едногодишните обучения за придобиване на професионална квалификация за всеки един от учебните предмети математика, информатика и информационни технологии, чужди езици, биология и здравно образование, химия и опазване на околната среда. Програмата вече ще допуска да кандидатстват и учители със степен бакалавър, освен такива със степен магистър. Над 25% от студентите, които кандидатстват инженерни науки в чуждестранни университети, се насочват към Япония. През изминалата година страната на изгряващото слънце е привлякла в пъти повече младежи заради доброто образование и последващата реализация в тази област. Кандидат-студентите, решили да учат в университет в чужбина, най-често се интересуват кои са професиите на бъдещето, кои специалности могат да бъдат най-търсени и актуални след няколко години. Затова инженерните специалности се нареждат на първо място. 25% от нашите кандидати проявяват, има повишение с 25% към инженерните специалности. Търсени са и бизнес специалностите и, разбира се, креативните специалности.
Освен постоянния интерес към най-предпочитаните дестинации за обучение от младите хора Германия, Холандия и Австрия, през последната година се наблюдава огромен интерес към точните науки и инженерството в страната на изгряващото слънце Япония. Забелязваме един интерес от това да се отиде в Азия и също така нека да не забравяме, че Япония предлага много добри специалности в сферата на инженерните науки. Може би оттам идва интереса. Освен към инженерството, засилен интерес има и към всички творчески професии. Като водещи са археологията, архитектурата и графичния дизайн. Остава интереса и към класическите специалности като медицината, бизнеса, правото. Кандидатите все повече се насочват към комбинирани специалности с все по-съвременно звучение. Медицинските сестри се разминаха с увеличението на заплатите. Обещанията от премиера Бойко Борисов 50 милиона лева за бюджета на болниците бяха урязани драстично. По това перо ще отидат скромните 6 милиона лева, които ще са за общинските болници, психиатрични клиники и лечебните заведения, лекуващи туберкулоза. Така за заплати на сестрите пари пак няма да има. Припомняме, увеличението на сумата за болниците стана факт след масиран протест на медицинските сестри по-рано тази година. Самият здравен министър Кирил Ананиев обеща заплатите им да нараснат до 950 лева. Сега обаче с ново постановление Министерският съвет отмени първото, което касаеше заплатите на здравните работници. Няма да има щети за наши хотели заради фалита на британския туристически оператор Томас Кук. Това увери министърът на туризма Николина Ангелкова. Тя уточни, че към момента 240 туристи на Томас Кук са в България, като чужда застрахователна компания ще поеме разходите за тях. Единственият чуждестранен туроператор, който не е регистриран в Българския национален туристически регистър, е фалиралият Томас Кук, с което според представители на бранша, Министерството на туризма е допуснало огромна грешка. Липсата на застраховка отговорност на туроператора е и пречка хотелиерите да предявяват искове към фирмата за нанесени щети. Отсъствието на Томас Кук от туристическия регистър поставя под въпрос по какъв начин фирмата е извършвала дейност в България. 500 хотела в Испания, например, ще затворят врати незабавно заради фалита на британския туроператор, а по предварителни данни неплатената сметка на Томас Кук в страната може да надхвърли 200 милиона евро. Според хотелиери, българската държава спешно трябва да вземе адекватни мерки, с които да подпомогне следващите два туристически сезона и сега е моментът да се намалят летищните такси за нискотарифните компании, за да се привлекат у нас. Необходимо е и да се направят пакетни програми, с които в страната ни да влязат повече индивидуални туристи. Бургаската полиция започва масови проверки за лицензите на оръжие във връзка с откриването на ловния сезон тази събота. Ще бъде създадена и организация за засилен контрол и недопускане на инциденти с огнестрелно оръжие. Проверките са организирани съвместно с представители на регионалната дирекция по горите в Бургас. Първите проверки ще започнат този уикенд на 5 и 6 октомври, когато е откриването на ловния сезон за дива свиня и дребен дивеч. Инспекторите ще следят стриктно за екипировката на ловците и за пренасене на огнестрелното оръжие, без поставени в него или в зарядното устройство боеприпаси. Най-вече ще следим за валидността на разрешенията на огнестрелните оръжия, транспортирането на огнестрелни оръжия в транспортен куфар или в калъв с заключващо устройство, недопускането на движение на обществени места с открито огнестрелно оръжие. Овците, които не спазват изискванията за безопасно ловуване, ще бъдат санкционирани. Ако установим дадено нарушение, ще се прилагат стриктно административно-наказателните разпоредби на Закона за оръжията, боеприпасите, взривните вещества и пиротехническите изделия. Санкциите варират от 500 до 2000 лева. Проверяващите са категорични, че ще отнемат лиценз за притежание на оръжие и разрешително за лов за тези, употребили алкохол. Над 1,5 милиона българи ще трябва да си сменят личните документи до година заради изтекъл срок. Това означава, че невероятно ще се образуват километрични опашки и хаос, както се случи през 2010 година. Вътрешният министър Младен Маринов увери, че ще бъдат отворени бюра за изготвяне на документи
и извън структурите на МВР, включително в общински и съдебни институции. От опозицията обаче изразиха скептицизъм относно реализацията на тази идея. Според социалистите, към днешната дата МВР не разполага с техническата подготовка за подобно нещо. Освен това, процедурата за закупуване на подобна техника преминава през отпускане на средства от Министерството на финансите и провеждане на обществена поръчка, а това допълнително ще забави процеса. Продължава кампанията за набиране на средства за изграждането на бюст паметник на Петко Задгорски. Необходимата сума, за да бъде осъществен проект, е 15 000 лева. Това заяви скулпторът Руси Костадинов в студиото на сутрешния блок на канал 0 Добро утро, Бургас. Бюст паметника от бронз на Петко Задгорски ще бъде поставен на Пушкиновата алея в Морската градина. Паметникът на Пушкин е именно дело на големия ни художник. Инициатори на идеята са Сдружение Общество за духовни изяви. Автор на проекта е Руси Костадинов. Аз много се радвам, че така ще има място и за такива хора в Морската градина, освен националните герои, защото това са хора, които са допринесли за създаване на облика на Бургас. Той е човека, който е първият председател на Дружество на художниците в Бургас. Галерията носи неговото име. Кампанията за набиране на средства за бюст паметника на Петко Задгорски продължава. Необходими са общо около 15 000 лева. Виждат се, нещата върват напред. Нали? Надявам се, живот и здраве на пролет. Така поне е идеята, нали? Да може да го поставим в Морската градина, преди да дойде сезона летния. Юни, каза господин Задгорски. Така си го е набелязал в графика. Така че имате време до юни. Необходими са обаче още малко средства. 15 000 лева събира още сдружението, инициативния комитет за тази идея. Нашата идея е да помогнем също по някакъв начин. Видяхте колко красив става паметника наистина. Днес се навършват 45 години. По този начин почитаме паметта тази сутрин на големия художник Петко Задгорски. Значителна част от средствата за изграждането на паметника са предоставени от сина на Петко Задгорски, Велин Задгорски, който от години живее в Мюнхен, Германия. През следващите години ще бъде осигурено второ ниво над съществуващи паркинги в Бургас. Това ще стане чрез монтирането на отворена метална конструкция, която ще позволи значително увеличение в броя на паркоместата върху един и същ терен. Първоначално такъв втори етаж ще се реализира над общинските паркинги на улица Гурко и булевард Мария Луиза. Все още съществува и идеята в Бургас да се изградят многоетажни надземни паркинги. Това обаче ще се случи тогава, когато бъде постигнат консенсус между общинската администрация и гражданите за потенциалните терени и начина на функциониране на паркингите. След 17 години в странство, бизнес-менеджерът Мартин Станчев решава да се установи в Бургас. Какви са причините и удовлетворен ли от избора си, вижте в следващото кратко видео, част от рубриката на канал 0 «Избрах Бургас». Избрах Бургас по няколко причини. Първо, защото съм възпитаник на Морско училище Бургас и след дълги години в чужбина разбрах, че не съм могъл да живея далече от Бургас. Живял съм на три острова, на няколко океана, няколко морета и разбрах, че морето е нещо, което ме привлича. Второто нещо, което беше, че след дълги пътувания и работа в 10 години в корпоративния свят, разбрах, че спокойствието, което човек може да има в Бургас и не само със себе си като работа, като за отглеждане на семейство, деца, Бургас е града за самото спокойствие. Виждам много промени. Много промени и много позитивна гледна точка и виждам, че има нова визия за града. Не са мисли на дребно, а са мисли в по-голям мащаб, което е много хубаво и се взимат правилните решения, даже и тези решения да костват усилия и не винаги харесването от всички.
Гледайте рубриката на канал 0 Избрах Бургас веднага след края на емисията новини и предизборната хроника. Така се разделяме. Приятна и спокойна вечер с програмата на канал 0.